се е случило с джумпа? Оле, някой го изгрифа и се е опитал да го оправи. Добре, беше доста голям и много хубав джумп. Warps. Добре, няма значение. Така, сега ще отидем на Warp Event. Така, ето го Warp Event-а. Супер си, голям е. Тук отвътре има диспенсъри и дропъри. Тук слагаме още едно редстоун и то почва да изхвърля айтъми. Така, сега ще отидем на Warp 3 Food. Опа, бърках се. Food. Ето ги, тук има спаунъри на прасета, идвате и си убивате за храна. Така, има Warp Shop, но в него има съвсем няколко неща, които не са довършени още. Някои неща, които не са написани, така мисля. На места имаше, или сме ги написали, не съм сигурен. Добре, има някои неща, които не сме написали. Сега ще отидем пак до Warp, защото са твърде много и ги забравям. Мрази така да стане. Малко на мен ми лагва, но на вас едва. Това казвам. Много мрази така като стане. Добре. Така. Лагва ми, аз пак казвам, лагва ми, защото снимам. На вас няма това да се случва. Сървъра е много готин. Warp Cell, да, Warp Cell. Така, ето ги. Кмет Уникус, шериф Сашето, ресторантьор Минев, охрана Тъмня. Ако искате къщи, служете с Уникус или с мене. Ето това са къщите. Има водопадче. И това е дървото на любовта. Не знам защо така са го кръстили. Но те си решават. Трябва да е интересно, забавно, малко хубаво да има. Къде мога да ви зареди още на Warp дискотека? Да, Warp. Не, няма смисъл да ви показвам Warp дискотека, защото там не е нищо интересно. Warp Плаж. Отидем. Warp Плаж. Тук е плажа, от тук може админ шоп има и може да си купите Golden Apple, Fishing Rod, т.е. въдица и пай, Chicken Pie, Warp сели, но аз още правя аз, обаче не съм го дължил още. Ако искаш парцел, служете с мен или с Омна. Един парцел струва 250, питайте мен или Умникус. Ето ги парцелите, 3 са, не съм ги довършил, ще почнем скоро да ги правя. Да ви покажа новото, което вчера го направихме, Warp Hotel, но и той още не е завършен. Ето го. Ето го Warp Hotel, рецепция, информационно табло. Тук е рецепцията, ето информационното табло. Онери, Онер, Ник 47 аз и Уникус, управител Иван 47 и Хелп управител Елиосет. Тоест двамата админа са управители. Така, сега отиваме нагоре, има парцел. Добре, това са стаите. Една стая на 2 етажа. За някой махнал табелките. Една обикновена стая струва 400 или 350 беше, не съм сигурен. И VIP стаите струват по 500 или 600. Но тях не сме ги завършили. Ще направим още един етаж, още един дъждал. И VIP стаите ще може би да са 2 или 3. Няма да са много. Ами това е сървъра.